Здравейте! Сега ще ви покажа един проблем, който го прави Kia Sportage. Дава грешка, поне на диагностиката, така казват. Дросилова клапа или педал. Повече от 3000 оборота не може да вдигне колата. Оказва се, че проблема е в дросиловата клапа. Казаха, че не може да се сменя. Трябва нова или втора употреба. Но решихме да я отворим и да видим какво се случва. Ето къде е клапата. Тук се разкача и ще я отворим да видим. Вече я свалихме. Ето я. Какво представлява. Сега разкача се от кабела първо, тук долу. И тези 4 болща трябва да ги развием. Свалили сме 4 болта и я отваряме. Свалихме и виждаме, че зъбното колело е счупено. Няма как да работи. Сваляме електромотора. Първо с двете болчета, ето тук. Тук и тук. И тогава вадим колелото.